грипна ваканция след зимната. За разрастващата се грипна епидемия в понеделник вечер, това са новините на Нова. Здравейте, ето водещите теми с днешна дата. Престрелка и един загинал след неуспешен обир. В Кърджали убийство след спор за бутилка вдигна на крак жандармерията. Гръцката блокада вече и по българските магистрали. Изчерпва се търпението. Не ставате. Ще се намесят ли гръцките власти? Нова в търсене на отговорите. Престрелка, преследване и един убит при неуспешен опит за обир на инкасо автомобил. Екшенът в Средец. Сега на живо от кореспондента на Нова Цеца Алексова. Цеца, добър вечер. Какво се случи тази сутрин при вас? Добър вечер. Тук в задния двор на пощенския клон, който е зад мен, се е разиграл екшенът около 9 часа тази сутрин. Двамата нападатели са били въоръжени най-вероятно с газов пистолет. В инкасо автомобила е имало близо 140 000 лева, с които е трябвало да бъдат изплатени пенсиите на хората в Средец. По неофициална информация, двамата младежи са наблюдавали дълго работата на пощенските служители преди да предприемат неуспешно опит за обир. Двамата нападатели, братовчедите Христо и Бойко Борецови, причакали инкасо автомобила, носещ парите за пенсиите на хората в Средец в задния двор на пощенския клон. Според неофициална информация, неподозиращите служители на инкасо фирмата свалили част от парите и ги оставили вътре в сградата. На излизане двамата мъже били напръскани с спрей, а маскираните нападатели се качили в бронирания автомобил и направили опит да потеглят с него из парите. Не успели. Тогава започнала престрелката. Стрели. Тук един бе побягнал надолу, а пък другия през къщи и са го засякли тук от заедно на магазин. Христо Борецов бил улучен. Братовчет му Бойко успява да избяга, но минути по-късно е задържан. Да, той като бягаш он е крадеца и полицията му каза, хвани го, и моето внучи отдава му дирени, го събори и го пана хвани. Хората в Черноморец, откъдето е загиналият Христо Борецов, не могат да повярват, че момчето е извършило опит за грабеж. Допреди дни бил на работа в охранителна фирма. В семейната къща откриваме най-малкия от тримата братя. Някой го е подвел? Не, сигурно. Братовчет? Да. Аз разбрах, че брат ти вече не бил на работа от няколко дни. Еми да. Защо са го уволнили? Не знам, нямам никаква информация. Как бе то? Надявам, че пет пъти е минала тук. Тя до ангела се видя. Скромно тихо семейство. Работливо. Много работливо. Оцелелият нападател Бойко Борецов е задържан за 24 часа. Утре предстои да му бъде повдигнато обвинение. Говорим за много тежко умишлено престъпление, макар да се касае за опит. За деяние се предвижда наказание от 15 до 20 години лишаване от свобода, доживотен затвор или доживотен без замяна. Двамата служители на инкасо фирмата са прегледани и освободени за домашно лечение. Ще бъде образувано и второ досъдебно производство за изстрела с законно притежавания пистолет от страна на служителя на инкасо фирмата. Изстрел, след който загина един от двамата младежи. Цеца Алексова, пряко от Средец. Благодарим. За първи път пред камерата на Нова спасилите се от смърт бежанци край Малко Търново разказват. Оказва се, че бегълците от Ирак са били измамени от каналджии. Историята на фаталното пътуване погубило живота на две жени, сега от Нивелина Няголова. Реджао е на 36 години и има три деца. Тръгнала към България с две от тях, а третото останало при съпруга и в Ирак. Тя все още е в шок от смъртта на племеницата си. Съгласява се да ни разкаже какво е преживяла, но не иска да показва лицето си. Казва, че мъжът, който ги е водил, ги е излъгал, че за час ще стигнат в България и всичко ще бъде наред. Каналджията ни каза да минем през реката. Каза, че отсреща планините са в България. Газихме до тук, студената вода, валеше и дъжд. На втория ден вече нямахме храна, нито вода. Бяхме измръзнали и изтощени. Каналджиите им взели по 3000 долара на човек. Хората от групата имали запаси само за ден. По думите и по време на прехода, двама души от групата са изчезнали някъде в планината и никой не знае къде са. Когато отидохме при войниците, те ни казаха да се връщаме. Бутаха ни, но аз им казах, че не мога да се върна. Вече валеше сняг и нямахме обувки.
Реджао разказва, че децата й били прибрани в граничната кола на топло, но 15-годишната й племенница вече била много зле. Повръщаше очите и започнаха да се обръщат нагоре и припадна. Казах на войниците, моля ви, измръзнала е, стоплете я. Но вече беше късно. Тя умря. Нелегалните мигранти остават в бургаската болница в стабилно състояние. Две от децата са с начална дихателна инфекция. Четирите от децата, които са настанени в хирургично отделение, са в задоволително общо състояние. Няма опасност за ампутация на крайници при тях. Дрешки и обувки за децата днес бяха осигурени от Българския червен кръст. Грижа за децата обещават и от Агенцията за закрила на детето. Реджао се надява да стигне по-бързо в Германия и оттам в Съединените щати. В двете държави има роднини, които ще й помогнат да изгради живота си отново. За новините на Нова, Нивелина Няголова. А от света 35 мигранти се удавиха, след като две лодки се преобърнаха в Средиземно море. Сред жертвите има и деца. Новините за загинали бежанци идват в момент, когато германският канцлер Ангела Меркел е в Турция, за да обсъди как да бъде намален броят на мигрантите, пътуващи за Европа. След среща с турския премиер, тя заяви, че ще се използват ресурсите на НАТО в Средиземно море и по границата с Сирия, за да бъде спрян бежанският поток. Гръцката блокада. Ден пореден. Опашката от Тирове вече е по цялата магистрала Струма. 20 км е задръстването на кулата, а гръцките власти все така не предприемат нищо. Репортерите на Нова в търсене на отговори какво се случва и кой може да спре окупацията на фермерите. Първо към Екатерина Николова на живо от кулата. Добър вечер. Днес опашката на кулата набъбна толкова много, че се наложи пътуващите посока Гърция тежкотоварни автомобили да бъдат отбивани още край Дупница. Аз се намирам на 100 км от кулата на автомагистрала Струма, където през целия ден днес тук бяха спирани камионите, тъй като всички крайпътни паркинги близо до границата ни бяха препълнени. Проблемите на гръцките ни съседи днес влязоха още по-надълбоко в страната ни. На кулата опашката стана двойна и камионите бяха отбивани още на магистрала Струма край Дупница. Опашката е 20 км в две редици. И изобщо не се знае кога ще минеме. Изчерпва се търпението. Не става така. На Илинден пък за пореден ден бяха спирани и леки коли. Десетки пътуващи останаха часове на пътя. Човека си работи в Гърция, искам да го откарам до другата страна и да се върне. Не му пускат. Защо? Нервите на блокираните български шофьори не издържаха и те призоваха държавата. Кой вземе отношение? Ние дойде министъра на транспорта до тук да се разходи и се отиде си в София. Къде е господин министъра на външните работи? Няма го. На Бойко Борисов ли колко пъти да му казваме на него нещо, да дойде човека тук, не знам какво да се направи вече. Има начин да се отреагира, просто държавата да се намеси. Ако не както Ципра си тръгва, така си тръгне и Бойко Борисов. Заедно се хванат ръка за ръка и идват при Меркел. Да кажат, че не могат да се справят с тази ситуация, която е станала. Въпреки транспортния хаос по границата, протестите на гърците продължават. Блокадата продължава и на пункт Илинден, и на пункт Кулата, а наши шофьори ни алармираха, че бедстват в Гръцко. Няколко дни са без храна и вода, потърсили са помощи от нашето външно министерство, но там им отказали с мотива, че в момента е, че са се обадили извън работно време. Екатерина Николова от километричната опашка на камиони по пътя за Гърция. Благодарим ти. Защо гръцките власти остават безучастни и не прекратяват блокадата на границата, донесла загуби за милиони на българската икономика? Данаил Глишев се опита да получи този отговор. Включваме го сега от посолството на Атина в София. Дани, добър вечер. Здравейте. Ами да, въпросът е логичен, тъй като именно в гръцкото правителство е топката в момента да пресече това, което носи толкова много щети, както и в финансов план, и така и чисто човешки на шофьорите. 20 км колона, това е твърде много, а тези, които са на територията на Гърция, никой не ги мисли и няма как да им бъде оказана помощ. Така че попитахме, включително и тук, нека ви разкажем. Питане към гръцките власти за края на блокадите. Кауза обречена. Дори звънене на вратата на гръцкото посолство. Казвам се Данаил Глишев, търся прес-службата от Нова телевизия. Ви безпокоим. Отговорът остава отворен за първия ден от третата седмица на протестите на гръцките фермери, независимо кого търсим. Правителството, външното министерство, Министерството на транспорта на южната ни съседка. Затваряме за момента слушалката на телефона, но не и темата.
Проблемът се усеща дори от гръцкият бизнес у нас. Последните години, колкото се развива износ-внос от Гърция, туризъм, колко голям българския поток към Гърция, наистина хората страдат. И наистина това е и антиреклама и за нашата економика. Дали проблемът е в комуникацията между двете правителства? Това в София и това в Атина. Трябва да се задействат всички механизми, които да предупредят гръцката страна. Ако не да бъде отстъпчива, то поне да върви в посока на това да бъде решен този проблем. Факт е, че в момента тази ситуация подпомага гръцкото правителство, разбира се, неформално, във връзка с разговорите им с кредиторите. От гръцка гледна точка нещата не изглеждат толкова прости. България има своя позиция, но не тя може да реши проблема. Правителствата помежду си комуникира добре. Проблема е вътрешно в Гърция, комуникацията между самите земеделци и нашето правителство. Така че... А може ли да се иска повече? Нещо може ли да направи правителството на Ципрас в момента? Категорично не. Утре гръцките фермери се насочват към Атина. Ситуацията според анализаторите е възможно да се влоши, включително за нашите превозвачи. Очевидно е, че решение на проблема, на тежкия проблем, нека подчертаем, трябва да се търси на всякакво ниво. Ние няма да се откажем. Данаил Глешев, пряко от гръцкото посолство. Благодарим ти. А сега сменяме темата. Грипната епидемия у нас се разраства. След Стара Загора от утре и в Пловдивска област се обявява епидемия, а учениците излизат в извънредна ваканция. Още 5 области на страната са пред епидемия. Това са Видин, Габрово, Пазарджик, Ямбол и Сливен. За пътя на заразата и как да се предпазим, по темата работят репортерите на Нова. Първо към Пловдив и обявената там грипна ваканция. 40 минути. Чиновете обаче ще останат все така празни от утре до края на седмицата, защото от вторник всички ученици в Пловдив се разпускат в принудителна грипна ваканция. Така над 30 000 деца ще останат по домовете си. Грипна ваканция няма да има единствено в детските градини и яслите. Над 30 деца, сред които има и бебета, са приети с осложнение от грипа в инфекциозната клиника в Пловдив. Сред тях е и 3-годишният син на Светослава. Постъпва в болницата по спешност преди 2 дни. Само спи, да, само спи и в събота така изкарахме до вечерта. След това вече почна да се събужда, като пуснаха системите. Знам, че има опасност за всичко да се оправи и да бъде нормално. Както, защото слушам, че има много случаи, които са... много фатални. Тежка вирусна пневмония е едно от осложненията, до които води грипът при децата. Като ако пневмонията е вирусна, това може да потече доста тежко. Важно е на време да се реагира, т.е. на време да отидете при личния си лекар. Други възможни осложнения, естествено, са бронхити, отити, рядко има други по-тежки. Само през почивните дни в Пловдив броят на болните се е повишил рязко и е стигнал епидемичните стойности. Считаме, че е абсолютно наложително да наложим ограничителни противоепидемични мерки и да обявим грипна ваканция от утре до края на седмицата. За учениците почивката ще излезе солено, защото ще трябва да наваксват пропуснатите уроци. Тоест учениците няма да загубят тези часове и учебният материал ще бъде преподаден. Всеки един учител лично спрямо своето тематично разпределение ще прецени какво и как да преструктурира. От утре на входовете на детските градини и яслите се въвежда така нареченият медицински филтър. Като превантивна мярка срещу грипа лекарите препоръчват да засилим личната си хигиена, да проветряваме по-често помещенията, в които стоим, да ядем повече храни, богати на витамин С и да избягваме местата, на които има струпване на много хора. Благой Бекриев за грипната ваканция в Пловдив. Как да се предпазим? Какви мерки можем да вземем, за да не ни повали грипът? Съветите на специалистите потърси здравния ни репортер Марина Малашева. Марина, има ли много болни деца в детската клиника, в която се намираш в момента? Добър вечер. И в този час в тази детска клиника има много пациенти. Всъщност децата се оказват най-уязвими към грипа, доказват го и официалните данни. Около 80% от заболелите са именно деца. На голям риск са изложени още и хронично болните възрастни хора. А първият и най-важен съвет на лекарите е да не прибягваме до самолечение.
Висока температура, хрема, отпадналост, болки в ставите и мускулите. Това са симптомите на грипа, които се проявяват внезапно, а лечението не търпи отлагане. Най-честите грешки, че родителите решават да лекуват децата сами. За всяко едно дете се преценява съобразно неговото състояние. Няма така панацея, няма един медикамент, който да е вълшебен и да действа на всички. При грипни състояния не се препоръчват още хомеопатията и бабините лекове. Не са напълно изключени, но не са и достатъчни, за да надвием грипа, обясняват специалистите. Нито се возиме в колите, които са возили, са се возили нашите баби, нито се обуваме с това, което са се обували те, така че не е логично и да се лекуваме с това, което се лекувате. Още повече, че тогава смъртността е била много висока, особено детската. А ако все още грипът не ни е повалил, е добре да се възползваме от класическите лекарски съвети. Една от най-широко разпространените предпазни мерки срещу грип е ето тази маска. Уточнението обаче е едно. Трябва да се сменя на всеки час и половина. Защото тя има способността, така да се каже, да филтрира за това време. След това тя вече е натрупала достатъчно в нея, да кажем, микрочастици, такива, които са от прахта, вирусчета. Заедно с приема на витамини е препоръчително да си останем вкъщи и често да проветряваме. За разлика от високите температури, ниските убиват вирусите. И още няколко златни правила, които могат да ни помогнат в борбата с грипа. Едно от тях е задължителното миене на ръце. С подобни дезинфекциращи гелове също можем да убием микробите. Доста ефективни в това начинание се оказват и мокрите кърпички. И още една неподозирана голяма грешка, която допускат болните. Като кашляме, правиме така, след това се здрависваме или след това, кашляйки в тази ръка, пипаме всичко. След като пипаме всичко, трябва да знаем, че всичко е заразено. И който го пипне и пипне себе си, наистина ли се заразява? И за съжаление на много хора, когато грипът върлува, лекарите забраняват прегръдките, ръкостисканията и целувките. И още едно важно уточнение на финала. Антивирусните препарати се взимат само по лекарско предписание. А най-ефикасните медикаменти срещу грипа всъщност се оказват тези, които съдържат оселтамивир и занимивир. Марина Малашева с съветите на лекарите в разрастващата се грипна епидемия. А новините на Нова продължават. След малко ще се откаже ли Кристалина Георгиева от надпреварата за шефския пост в ООН? И още от темите в понеделник. Със 140 км в час джип излетя от пътя и се приземи върху две коли. Той беше пил, да. А ви? Е, аз не съм карала, я бех пил. Родители въоръжават децата си. С какво и защо? След малко с новините. Непълнолетен с незаконен пистолет уби мъж в центъра на Кърджали. Престъплението стана по обед на едно от най-оживените места в града. Мотивът – ревност. Минути след 12 на улица Хан Аспарух край пазара в Кърджали има караница и бой. Секунди по-късно се чуват няколко изстрела. На земята пада 30-годишен мъж. Откарват го с кола до болницата, където той умира. А през спешното се събират десетки роми. Близките на убития твърдят, че не знаят какво се е случило. Вие какво разбрахте, че се е случило? Не знам. Аз стрелиха нашото момче. В продължение на часове страстите кипят, а за да не се стигне до нови ексцесии, на мястото пристигат десетки униформени. Основната версия за стрелбата е заради младо момиче, което е изчезнало преди седмици. Заради едно момиче става въпрос. Момиче, което е трябвало да се ожени за друг, те са го откраднали. Нещо откраднато, имало паса, върнали, не знам кое е такива проблеми. Близки разказват, че братът на убития отвлякал момичето, а 17-годишният стрелец е неин близък. Той все още се издирва. Той е стрелял по това момче, бил прилепче. Случай, че бъде установено, че извършителят на престъплението е непълнолетно лице, има разпоредби на наказателния кодекс, които редуцират предвидените наказания. Работещите в близките магазини разказват, че от няколко дни има непрекъснати караници между двата ромски клана, а познавачите на нрава им се притесняват, че това няма да е краят на тази история. Сега може би ще продължат да стават убийства. Затова и присъствието на униформени в града остава засилено. За новините на Нова от Кърджали, Димитър Иванов. А в късните новини подробности за друг криминален случай. В Пловдивското село Остина двама мъже са нанесли побой на други двама. Единият от ранените е починал, а другият е настанен в болница с опасност за живота.
Превръща ли се въоръжаването за самоотбрана в мода? И друг важен въпрос. Води ли се статистика за издадените разрешителни за оръжия? Отговорът сега от Десислава Георгиева. Деси, здравей! Добър вечер! Изглежда, че българинът се въоръжава или поне така изглеждат нещата статистически. От МВР отчитат леко повишение в регистрираните ловни оръжия, но пък намаляват пистолетите. Общо у нас са регистрирани близо 400 000 огнестрелни оръжия. От тях малко над 350 000 са в ръцете на гражданите. Продажбата на боксове и ножове не се следи, а именно с тях оказва се най-често се бият младежите. Родители въоръжават децата си с цел самозащита и без мисъл за последствията, твърдят от оръжейния бранш. Повечето младежи купуват пеперуди, но ще ви кажа, че има доста случаи, на които родителите идват и купуват такива ножове на децата си. Родители купуват на децата си? Редовно. Голяма част от родителите вече самите те нямат ясна представа за това, какви отговорности носят към обществото и оттам и към децата си. Според експерта, децата искали да подражават на лошите момчета от филмите и за това се въоръжавали. Най-малките започвали с airsoft оръжия, които почти не се различават от бойните. В дясната си ръка държа боен пистолет Glock. В лявата негова реплика, така наречения airsoft. Airsoftът стреля с тези пластмасови топчета. Топчетата са заместител на патроните и се поставят в пълнителя. Задължително е да се използват предпазни очила, а фатално нараняване с цел изваждане на око не би могло да се постигне. И докато децата се въоръжават с пистолети и с топченца, възрастните търсят незаконно оръжие. Има хора, които се опитват, които имат запитвания дали могат да се здобият с бойно оръжие без документи. Повечето са за самозащита. От битова престъпност. Ами да, от така наречената битова престъпност. Битова престъпност, която вече 25 години МВР пробва да пребори. За новините на Нова, Десислава Георгиева. Задържаният за изнасилване бивш кмет на Стрелча се е опитвал да влияе на разследването. Това твърди адвокатът на жертвата. 16-годишната ученичка днес се завърна на училище. Тина Ивайлова разказва. Психолози се грижат за пострадалото момиче и нейното семейство. От днес детето е на училище, но семейството е изключително стресирано. Тя се притеснява, тя се оглежда, тя подскача при всеки допер. Тя какво разказва? Тя разказва, че господин Евстатиев е подлъгал горе в стаята да й обясни как ще кандидатства право, висше образование, по какъв начин ще кандидатства и как той имал безкрайно много връзки и щял да й помогне да кандидатства. Експертизите показват, както са и психологичните експертизи, че на няколко пъти тя е изпадала в безсъзнание. А как се е стигнал там до това да пият алкохол? Това не мога да ви кажа и в момента това е процес на разследване. Адвокат Димитров е категоричен, че не е имал доброволен сексуален акт между 16-годишното момиче и бившият кмет на Стрелча, както твърди Евстатиев. Това като го чух, направо се изсмях. До сега аз друг въпрос бих искал да задам. Едно дете на 16 години би ли искало да загуби девствеността си с дядо си? Сам по себе си този факт е абсурден. Майката на момичето е работила като технически сътрудник на Евстатиев, но не са били много близки приятели. Те са чувствали доверие към този човек, още повече, че детето на няколко пъти е посещавало щаба на Иван Евстатиев по време на предизборната му кампания. А работила ли е за щаба? Агитирала ли? Агитирала е, точно така. Агитирала е, но работила е силно казано. Според адвокат Димитров, съдът не трябва да променя мярката на Евстатиев, защото той ще въздейства на семейството на момичето. Той се добрал по телефон и се опитвал да се свържи с тях. Не, защото хората са изпаднали в паника и не са вдигнали телефона. За новините на Нова, Тина Ивайлова. Синът на скандалния кмет на село Галиче Ценко Чоков се здоби с ново обвинение. Този път за побой над свой съселянин. Мартин Чоков е обвинен в причиняване на лека телесна повреда по хулигански и расистки подбуди на 19-годишния Радослав Илиев. Момчето твърди, че било бито с юмруци от сина на Чоков. На свой ред Мартин твърди, че по време на побоя си е бил у дома.
Той е на свобода срещу гаранция от 2000 лева, а семейството на Радослав е под полицейска закрила, защото е получавало заплахи от Ценко Чоков. Мартин Чоков вече има една условна присъда за побой. Година и 4 месеца затвор за убиец на котка. Това наказание получи 34-годишен варненец. Жестокото посегателство над животното беше заснето от охранителни камери миналата година и беше показано в Господари на ефира. Издадената присъда е най-тежката налагана досега у нас за насилие над животно. Пътни инциденти в емисията. Два трамвая се удариха на площад Македония в столицата. Няма пострадали пътници. Само една от ватманките е с контузия на ръката. Оказва се, че ватманката на единия трамвай не е спазила изискванията за преминаване през релсите и така е предизвикала удара. Тя ще бъде санкционирана, като ще трябва да плати част от ремонта на трамвая. Щетите са за повече от 1000 лева. А в Нови Искър джип прелетя със 140 км в час през място, където играят деца. За късмет жертви няма, но кадрите заснети от наши зрители говорят достатъчно. Да ги видим в репортажа на Николай Василковски. В почивен ден улица Иван Вазов, Нови Искър, обикновено е оживена. Дори и през зимата тук играят деца, разхождат се възрастни хора. В ранния следобед вчера Ирена и семейството и тъкмо се върнали от пазар. Качваме се горе да обядваме. Когато беше много силен шум. Страшен шум беше. Когато поглеждаме през прозореца, гледаме навън колата смачкана. В двора лежи мъж изпъна. Направо помислихме, че е починал първо. В малката квартална уличка влязал джип. Не просто влязал, а връхлетял. Джипът е направил невероятна каскада. Ударил се в този стълб, който вече липсва. Минал е през градинката и се е преземил точно отсреща върху две коли. Прелита. От тук второ прелита не пада върху колата оттатък. Много деца играят. И просто благодарение, че нямаше никакво дете, няма човешки жертви. В джипа пътували мъж и жена, по думите на очевидци, и двамата сериозно почерпени. Пияни колкото може да носят. Събралите се хора установили и друго при катастрофата. Километражът на джипа е заковал на 140 км в час. От високата скорост и двамата в колата излетели през предното стъкло. Жената паднала в тревата, а мъжът се приземил в двора на Ирена. Прелетя отгоре през оградата, бута надувара керемидите и пада по гръб тук в двора. Успяхме да намерим един от виновниците за катастрофата. Говори се за сериозно количество алкохол, вярно ли е това? Той беше пил, да. А вие? Аз не съм карала, аз бях пила. Въобще, не знам на кое свет, защото ми се каза много хода. И на рождение ми ден точно беше. И той викам, бая си, кой ме пешава, че та се върне. До на 5 минути седна от тук до другия вход. За новините на Нова, Николай Василковски. Репортаж по ваш сигнал. Всякакви снимки и сигнали за нередности очакваме на сайта ни novanews.bg в секцията Моята новина. Сега политическите теми от деня. Еврокомисарят Кристалина Георгиева няма намерение да напуска Европейската комисия и смята да продължи да изпълнява функциите си там. Това е уверила самата тя, премиера Бойко Борисов, в телефонен разговор, съобщават от правителствената пресслужба. Политическата ситуация в Европа, миграционната криза и сериозните въпроси в нейния ресор, бюджет и човешки ресурси, я задължавали да отдаде цялото си внимание, защото за това, цитирам, получила доверието на правителството и на европейските институции. Не е ясно дали това е крайното решение, че Кристалина Георгиева няма да бъде номинирана за генерален секретар на ООН. Ще има ли отново референдум у нас? Днес телевизионния водещ Слави Трифонов и екипът му внесоха в парламента събраните подписи на ново всенародно допитване. Сред основните въпроси са задължителното и електронното гласуване, мажоритарният вод, държавната субсидия на партиите, както и броят на народните представители. По думите на Трифонов, събраните подписи са повече от 600 000. До месец и половина ГРАО трябва да се произнесе за достоверността им. Ако те са повече от 400 000, то референдумът трябва да се проведе. Над 90 000 лева приходи от дарения не са отчели реформаторите при кампанията за последните парламентарни избори. Това показва доклад на Сметната палата, а АБВ внася този сигнал в прокуратурата. Проверка на Нова в Сметната палата показа, че нарушения при отчитане на даренията имат почти всички парламентарно представени партии. При останалите обаче несъответствията са в разходната част. С най-малко неосчетоводени разходи са ГЕРБ и Атака.
Отново реформаторският блок има над 9000 лева неотчетени разходи. Затова от АБВ ще ги дадат на прокурор. Когато една партия крие 90 000 лева приходи, това вече е прокурорски въпрос. Става дума за партийно укрити средства, не за партийни. Не говорим вече за личните декларации пред Сметната палата на членове на реформаторския блок. Това означава, че менталитета на реформаторския блок е да крие приходи. Реформаторите не са предоставили информация за имената на 9 дарители, вида, размерът и стойността на дарените от тях средства, декларации за приход на дарени средства на 4 дарители на коалицията, имената на 13 кандидати предоставили непарични средства за финансиране на кампанията на коалицията, 11 кандидати за произход на средства. А партиите в реформаторския блок цял ден прехвърлят отговорността помежду си. В крайна сметка не получихме отговор на въпроса за допуснатото несъответствие от почти 100 000 лева в отчета. Защо Турция финансира ислямските училища в България? Сериозни реакции в социалните мрежи предизвика вчерашното издание на темата на Нова. От главното мюфтийство заявиха, че са искали финансиране и от българската държава, но са получили отказ, който според тях е дискриминационен. Без държавна субсидия обаче са и останалите духовни училища в страната, например Софийската семинария. Какво се случва зад стените на ислямските училища у нас? Отказ от репортажа на Калина Влайкова. Добър ден! Те са 250, най-често от селата, още по-често от бедни семейства, до един мюсюлмани. Разпределени са в трите ислямски духовни училища на главното мюфтийство, които в момента са и техен общ дом. Плановете им за живота обаче са различни. Някои свързани с религията, други не. За мен е важно да се науча религията, защото за да знам как да действам в живота. Задължителна част в живота на тези ученици е молитвата. Също толкова задължителни са обаче и останалите предмети от учебната програма, защото макар да се водят частна собственост, мюфтийските училища се подчиняват на Просветното министерство. След завършването им учениците получават редовна диплома за средно образование. Кой е дядо Йоцо? Дядо Йоцо е стар 60 годишен мъж, който живее в село. Той е сляп. Средният успех на училищата е около добър 4. Директорите им уверяват, че никой не задължава възпитаниците им да продължават по пътя на религията. Над 80% от тях избирали светския живот. С какво тогава духовното училище е привлекателно? Мотивацията е, че тук в Содонила предлагаме безплатна храна и безплатно общежитие. Това ли е стаята? Да. Малка удобна. Още повече за комфортът и удобствата в Шумен и Момчилград, където децата учат и живеят в чисто нови сгради. Също напълно безплатно. А сметката се пише на Турция. Какъв интерес има Република Турция да финансира училища в България? Вижте, интереса, претенциите са наши. Ние сме заявили искане. За законността на тези и още незнайно колко дарения на Турция от главното мюфтийство се позовават на двустранно споразумение, подписано между двете дирекции по вероисповеданията през далечната 1998 година. Същия документ позволявал и обмен на кадри. Още един светещ паметник предизвика обществена дискусия. Произведението отново е на скулптора Александър Хайтов и е статуя на виленския цар Иван Срацимир. Какви настроения предизвикаха цветните диоди върху скулптурата сред видинчани? Провери Мария Милкова. Малко след 8.30 часа вечерта. Необичайно струпване в иначе пустия по това време център на Видин. Тече дискусия. Току-що вечерта разбрахме, че вече открит паметника, додохме да го видим. Според мен има и недостатъци, има и хубави неща. Хубавото нещо е, че е направено нещо във Видин. Ми се поставете главата в съответствие с тялото на паметника и би трябвало да можете да ми кажете. Всеки ученик знае главата колко пъти трябва да се нанесе в тялото. Както светещите очи на Самуил в София, и тук вниманието им привлече светлината в паметника. Този път с цветовете на българския триколор. Преплетени са исторически периоди. Много неверно. Освен гражданите, от визията на новия паметник се изненадали и от общината. Тези лампички изненадаха ли ви? Да, изненадаха ми, но ги приемам. Това си е творческо
творческа визия, творческо виждане на автора. Паметникът е част от Европроект за реновиране на парк и струва над 30 000 лева. След всички коментари потърсихме мнението на автора на поредното нестандартно решение. Що пък да няма да свети бяло, зелено, червено? Добре, ма ние си имаме тая тройна последователност, имаме тия три кръста горе. И защо пък да не светнат три цвята изведнъж? Смята ли, че има лоша реклама? Или какво значи реклама? Тук не е търсена реклама. Просто е направено и това е. Паметникът на Иван Сърцимир няма да е последната скулптура на Хайтов. Скоро очакваме да видим и Борис Първи покръстител. И отново ще свети. Остава да видим къде. В Китай посрещнаха нова година. Около 690 милиона души гледаха тържествената програма по националната телевизия. Това е най-гледаното телевизионно предаване в света. По традиционния календар днес започна годината на маймуната. Бъдещите родители чакат с голямо нетърпение началото й, защото се смята, че децата, родени през нея, ще пораснат умни, уверени и креативни. А тази година за милиони китайци имаше неприятна изненада. Шанхай, Пекин и други големи градове забраниха традиционните фойерверки. Причините са замърсяване на въздуха и опасност от пожари и други инциденти. Най-очаквания финал в американския спорт. Супербоул се проведе за 50-ти път миналата вечер. Шампион в Националната лига по американски футбол стана тимът на Денвър Бронкос. Грандиозното събитие ще бъде запомнено още с изпълненията на Coldplay, Bruno Mars, както и на Beyoncé. Поп-дивата се раздаде максимално, като тя едва не падна на сцената. Все пак Beyoncé успя да запази равновесие и шоуто продължи. Още за Супербоул гледайте в спортните новини с Виолета Асенова след секунди. А ние ви благодарим, че и тази вечер бяхме заедно. Приятна вечер! Какво още ще се случи? Следващите новини са в 23:30.